Усещаш ли това? Не спираме, това е нашият път сега. Това е нашето време сега. Заедно, заедно в света. Аквасор семейство, ела, ела с нас. Това е моментът сега. Това е нашето време сега. Ние сме Аквасорс, това е сила. Заедно, заедно променяме света. Точно сега ние сме вълна. Аквасорс семейство, ела. Заедно, заедно сега. Това е нашето време сега.